Защото той е да не става тайна. И четвърто, нали, да не ползваш тези хора като значка на ревера. Ето ви, дали имам Турчин в правителството на ниво, примерно, министър или заминистър. Ако намеквате за... към тези неща, и ако гласуват за ДПС, понеже се чуете защо гласуват въпреки всичките тия проблеми, е именно защото тези хора представляват определен процент от населението в тази държава. Нормално е след тях да има кадърни хора, висококвалифицирани хора, нормално е те да бъдат реализирани в средните ешелони на областта по области, в високата ешелони по министерство. Leave it till it's gone. I'm just saying that words don't keep. Едът доблажи на партията на Ахмед Доган в България, което пък стъсява още по-малко хоризонта на етническите избиратели. Здравейте, аз съм Ерик. Аз съм Софи Маринов. Аз съм Славена. Аз съм Лиана. Здравейте, аз съм Фонджо. Слушайте радио Ултра и нашите хитове. Ултра! Радио Ултра. Power Play. Okay, people, listen up. Παίζουμε αυτό το 34-33. Έχουμε κράξει με ήδη για ένα σκόλς που είναι και κράζε. Καλά, ο σκόλς γενικότερα... Δεν καταλαβαίνω για ποιο είναι αντιπολίτευση ο σκόλς. Από την ώρα που έχει ουσιαστικά θεμελιώσει το ρόλο του ως αναλυτής, κάνει μόνο αντιπολίτευση. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτό το πράγμα. Δευτέρα 18 του μηνό και θα έχουμε σπεκτάκια μία φορά την εβδομάδα με ελεύθερη είσοδο, μία φορά το 9 η ώρα το πρωί μέχρι τέλο Σεπτέμβρη. Όχι, δεν έχουμε την τεχνική φορολογία και την τεχνική υποστήριξη από το πίξιμα. Σα ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Να κάνετε την επαφή μου. Ευχαριστώ πολύ, γεια σα. Εμείς τι να πούμε, πάρα πολύ να πούμε. Δεν το πιστεύω πως αναγνώρισε σε καθόλου. Σε λίγο και δεν παντρεύεσαι. Εγώ ό,τι να κάνω, το έκανα. Διάλεξε μυθικό και ροζ κάρτερ. Τα υπόλοιπα τα φροντίζω εκείνο. Δηλαδή, είτε κάνουν δώρο τη λιμουζίνα, τη γανιά τούρτα, την ηθική σου είδα, τη μουσική και ζωτική κάλυψη όλες τις εκδήλωσες. Τι άλλο να σε δείξει κανείς και αν πρέξει, μεταφερόμαστε από το χώρο της πισίνας, στην κρυστήρα και της μόνη αίθουσα. Μαζικό. Η ενημέρωση σε τίτλους. Διαψεύδει ο Υπουργός Εργασίας Γιάννης Βρούτσης σημερινό δημοσίευμα περί σχεδίου ξαφνικού θανάτου του ΟΑΕΔ. Τονίζει ότι πρόκειται για κατασκευασμένο σχέδιο παραπληροφόρησης που υπονομεύει την εθνική προσπάθεια στον κρίσιμο τομέα της αντιμετώπισης της ανεργίας. Την αποδέσμευση 125 εκατομμυρίων ευρώ για τη στήριξη του τομέα των απορροκυπευτικών που πλήττεται από το ρωσικό εμπάργκο, ανακοίνωσε η... Να μην τους μιλήσει. Είμαι εδώ. Να πούμε πάμε γάμα, όλοι πέτε στον αέρα. Εδώ τώρα με... Περιμένουμε, σε μια εβδομάδα να κάνουμε ομάδα, περιμένουμε. Με αυτή την ιστορία, κύριε Γαλανέ, για να καταλάβει ο κόσμος κάτι, δεν υπάρχει διοίκηση στον Άρη σήμερα που μιλάμε. Εδώ και 10-15, αφού συζητιέται το... А първото е заявено като цел максимум. Ако нямам, казва той, 121 депутати, връщам мандата и няма да управлявам страната. Така стигаме до социологическата прогноза, че ГЕРБ, които водят в момента социологическите проучвания за предпочитанията на избирателите, малко повече от месец преди изборите, имат широка периферия, която може да бъде мобилизирана и материализирана в подадени гласове. Мерос Минуето είναι στην πραγματικότητα ένα γρήγορο σκέρτσο, ενώ στο φινάλε ο Χούμελ αποδεικνύεται καλός μαθητής του Άλμπρεχτ Σμπέργκερ, γράφοντας αντιστοιχτικά περάσματα που αναζωογονούν το μοτιβικό παιχνίδι χωρίς να υποβάλλουν τον ακροατή σε πολυφωνικές πολυπλοκότητες. Στο τέλος, ο Χούμελ επιφυλάσσει και... Πέτριτς, Καρναούδο, Μαρίκο Στινόλο, το Πόλιτσερ.
Михнево, Руфите. Очаквайте откриването на новите ни обекти. Верига супермаркети Коуп. Цени без конкуренция. Качество гарантирано от ПК Струмешница. Супермаркети Коуп. Заедно на пазар. Комплекс Молерите Банско. Над 200 години пазим и продължаваме автентичния бански дух. Се фонажо και δακρύζω. Κύρα του κόσμου, το χέρι δώσ' μου, να περπατήσουμε μαζί στην ερημιά. Κύρα του κόσμου, γίνε το φως μου, μέσα στη λάσπη, μέσα στη βρωμιά. Pop that trunk. Let's take a shot. All of you that don't work, tired of working at 9 to 5. Well, baby, let me come and change your life. Hot damn it, woo, your booty like. Тут 38 награди, между които 6 Оскара. В центъра на действието на филма е главният герой Форест Гамп, обикновен леко глуповат човек от измисления град Гринбоу, щата Алабама. Филмът започва с неговите детски години и завършва с изпращането на сина му на училище. През това време той среща различни исторически фигури, оказва влияние на поп. Лош, по леле, поли, анаркафи, ешон катастрофи. Ан дин скапси сошта кати, авто катастрефете, дедо ξαναβρίσκεσαι. Δεν είναι να στρέψουμε τα αρχαιολογικά στοιχεία. Δεν είναι ένα δέντρο που αν καεί του ξαναφυτεύεις κάτι άλλο στη θέση του. Και αυτό είναι το πολύ λεπτό σημείο και ευαίσθητο της αρχαιολογικής. Лято с програма Христо Ботев. Говорим с заместник кмета Николай Нековски. Затова имаме само 3-4 минути, господин Нековски, за да ни кажете към този момент от какво има нужда Мизия. Вчера само 30 доброволци бяха дошли да ви помогнат, а нуждите са много повече. Кажете ни от какво имате нужда днес. Bagradio.bk e Skype Bagradio Studio. Per
Serena Williams и Роже Федерер се победници на тенискиот Мастерс турнир во Синсинати. Помладата од сестрите Вилијамс во финалето ја совлада Ивановиќ со 2:0 во сетови, додека Федерер со 2:1 го победи Давид Ферер. За швајцарецот ова е 80-ти трофеј во кариерата, 6-ти на турнирот во Синсинати. Песни на една младост. Είμαστε στη Βουδαπέστη. Ένα ατμοσφαιρικό νουάρ μυθιστόρημα που μας ταξιδεύει στην επιβλητική Βουδαπέστη του 1936. Μια σκοτεινή υπόθεση με πολιτικές προεκτάσεις που φτάνουν ως τους κύκλους της ναζιστικής Γερμανίας. Ένα συναρπαστικό αστυνομικό μυθιστόρημα με σασπένς που κόβει την ανάσα. Βίλμος Κόντορ. Έγκλημα στη Βουδαπέστη. Από τις εκδόσεις Κέντρος. Почти тихо, дневните температури ще се повишат още малко и максималните ще са между 27 и 32 градуса. Новините по радио Пловдив на 18 август следеше Любомир Стойчев. Спокойна вечер и останете с програмата на радио Пловдив. Στο σώμα σου. Εδώ είμαστε και πάλι ένα τετάρτο μετά από τις 5. Ράδιο Θεσσαλονίκη ακούτε κατά την έκκληση συντροφιά σας μέχρι και τις 7. Είμαστε παρέα. Ανοίγω και πάλι και τις 2 τηλεφωνικές γραμμές. Κι ваши любимые песни. Радио 1. Класическите хитове. Πήρε καιρό για να μάθω πως αύριο δίχως σήμερα δεν υπάρχει. Τριαντάφυλλο του Μάνου Χατζηδάκη, τραγούδια, συνθέσεις όλα. Και μια που είπαμε για Τριαντάφυλλο, να αλλάξουμε λιγάκι κλίμα μέχρι τους τίτλους των ειδήσεων που έρχονται στις 5:30 εδώ στο πρώτο πρόγραμμα. Λαβίον Γόζα από την Edith Piaf. Стала на бъдещата държава, съществуваща и до днес. Така здраво са били поставени основите. Нито може да открием къде точно е бил тир на Александър Македонски, нито Тива, Седмовратата, само може да гадаем горе-долу къде е била. Това го открием и във Волжка България, и в Панонска България, и в Потмичевица, това е днешна Македония, където Кубер, брата на Спарух, създава своя държава и Крум вече съединява този диагонал. И го има и в временната родина на Кавказ, всички тези градове, Судак, нали, Фанагория. Sogredo, que diz e faz, que não sou capaz, ó meu amor, a noite tem segredo.
Κύριε Παπαδήμο, δεν ξέρω αν ισχύει, αλλά διαβάζουμε ότι αυτό το περίφημο μπαούλο είχε 27.453 χειρόγραφα. Ιδιαίτερη ποιητική του Πεσόα πέρα από τις παράξενες ονειρικές καμιά φορά μεταφορές που κάνει, υπάρχει και ένα στοιχείο χιούμορ, οξύ, πάρα πολύ. Εδώ η τύχη σου χαμογελάει. Φλαμίγκο Καζίνο. Καζίνο Φλαμίγκο Χοτέλ. Φλέμπερο με δωμάτι Group of Companies. Συγγνώμη, ξέρετε μήπως... Ξέρω, ξέρω. Θα πας όλο... Σαν θεματική, ναι, θα έλεγα. Σαν στιχουργική έχει επιλέξει να είναι σαν τον Οράτιο, σαν τον Βυργίλιο. Α, αυτός, ναι, ακολουθεί την πιο κλασική του. Ναι. Μπορώ να σας διαβάσω, αν θέλετε, ένα πολύ μικρό. Ναι. Μια οδή. Ναι, μια οδή του... Аз мисля, в тази връзка, да, се запитам, защо феновете на Черно море си бяха написали един плакат против Сашо Станков на английски? Имаш ли някаква връзка? Може би за международен. И аз така реших, но спеши и за или против си инициативата на фановете на ПСВ? Мисля, че няма нужда в нашите ширини. Квинтет с кларинет, симфония концертанта за духов квинтет и известния концерт за кларинет, посветен на Антон Штадлер. По примера на Манхаймците го превръща в виртуозен солист. Дарах за свободното ти време многото списание Бети. Бети. Моята аптека. Повече съвети. По-малко таблети. Ламиниран паркет. Трислоен паркет. Буков паркет. Бамбуков паркет. Yeah.
някои уникални обекти, с които Емона е била известна още в миналото. Така се ражда преди години фестивала Арт Емона. Това лято за пореден път с усилията и ентусиазма на много хора ми... Το πρώτο βιβλίο που βγαίνει είναι η ώρα του διαβόλου. Δηλαδή θέλησα να ξεκινήσω λίγο από μικρότερα και ένα πριν μπω στο βιβλίο της ανησυχίας. Και μετά ήταν το βιβλίο της ανησυχίας. Като един център на като на всяко едно село и те прочете последния си разказ, което беше великолепно. А концерта на Марио ще е цигулката... ...ефемерника, кратондас στον αέρα την ελληνική ραδιοφωνία, όπως επίσης και η Γεωργία Φούρλεν στο τηλέφωνο 210-629-10 στο μικρόφωνο Γιώργος Φιλιππάκης και μου λέει ο Νίκος Βραβένος, ακούσατε μια σύνθεση του Γεωργία Βιώπουλου. И когато тя стана готова, една от бабите тук, живите баби на селото, се разплака и каза същата е като едно време. Това беше голяма награда за нас. И от тогава протече друг живот в това село. Почнаха хората да се събират в черквата. Сега в момента ние сме направили навес в двора на черквата. По този навес... Някои от тях се връщат след това. Примерно като Васко Кръпката, който пета година ще пее на фестивала. Други идват като приятели отново. Това е много хубаво нещо. Че Емона, това селце добива нов живот, ново настроение. Което ни впечатли със своя минималистичен подход и широки хоризонти. Sound Underground Trio. Базирано в Майами, триото е известно с необичайната трактовка на инструменталните тембри. Лирична и разговорна, тяхната мелодика се пресича с акустичния джаз. Критиците наричат тяхната музика. На националния отбор те се развиват и като характери, и като баскетболисти. И крайна сметка се първо да очакваме следващите години, не да виждаме по-добри резултати. Това бе Христо Николов Лагуарес, капитанът на националния ни тим по баскетбол. БГ е долу в дясните видите линкове и оттам. И така, приятели, пожелавам страхотна вечер. Ще се чуем малко по-късно пак. Разбира се, следващото издание на Hijack Show би трябвало да утре за финал днес. Видите ми Stone Roses и една наистина страхотна песен. Песен, която...
България On Air. Γιατί μαζί σου θα καταστράφω. Μα εγώ ποτέ μου δεν θα σ' αφήσω. Και δεν με νοιάζει στη ζωή αν δυστυχήσω. Μα εγώ ποτέ μου δεν θα σ' αφήσω. Και δεν με νοιάζει στη ζωή αν δυστυχήσω. Доставена от АЕП-3. Национална радиомрежа Фокус. На всеки кръгъл час. Най-бързата, най-точната и най- With your smile so warm and your cheeks so soft, there is nothing for me. Това е на лица. Не знам какви са мотивите. Въпросът е, че нещо се е случило, за да има резултат. А каква е била цената, не знам. Ние като нямаме какво да кажем, какво да кажем. Как да стане? Той един месец и там, тя ако имаше нещо да каже, съм сигурен, че вече да го разказва. Поредните процесуални следствени действия по делото КТБ се паднаха с нетърпението на... Двукратна помощ всички лица и семейства, които пряко са пострадали, за най-вече храна и някакви дрехи да си купят хората. Приети са общо в област Враца 1383 молби. Не е стопанство в страната. Нека главният прокурор и прокуратурата се сезират, ако не са имаме някакви органи в държавата. Защото така не може да продължава. По втора декларация, животновъдите настояват и за незабавно изплащане на компенсации. Незабавно обезщетяване на хората, които са загубили животните, да им се... Децата ще заминат за първи път да се лекуват, други два ще продължат лечението си, съобщават от Здравното министерство. Последното редовно заседание на Обществения съвет към фонда се проведе в началото на месеца. Тогава бяха разгледани заявления на общо 76 деца. Здравите животни! Каза директорът на областната дирекция по безопасност на храните в Смолян доктор Сава Бузуков. Европейската комисия отпуска 125 милиона евро в помощ на селскостопанските производители. Следващите месеци ще се повтори ситуацията с бежанската вълна, която наблюдавахме миналата година. По същото време все още не е ясно, коментира Върбанов. Чуйте какво още каза заместник директора на агенцията за бежанците. Ние сме проявили бисаден комитетът на журията в Дмитърството на Тарахинската инфернност, но като ще се върши. Те сте тъпът увеличаване с маркет предписанете. Въобще още не мога да кажа дали са тук. Можете ли да кажете всички какво увеличаване? Следно на тето мога да кажа, че сега тъпът да не пишете всички. По-голямата част е отново. A deadly in pools of room low. Punta, kërkon shumë përgjegjësit, merr shumë kohë. Ndoshta duhet të jesh online 24 orë, apo edhe kur të jesh në shtëpi të kërkon ndonjë klient me siguri. Ndodh ajo gjë? Ka raste kur kërkojnë, megjithëse jo, në zyrën time është katuar orari për. Μόνο φυσικά για την καλύτερη επίδοση στον κόσμο. Μουχτάρ Έντρις λοιπόν 12.54.83. Ο Λομπός Ιωάννα 12.56.16 φετινό ατομικό ρεκόρ. Ο Νεντίκου στην τρίτη θέση 12.59.17. Εντέκατος ήταν ο Ευρωπαίος, ο Γερμανός ο Γκάμπιους και οι υπόλοιποι φυσικά αθλητές. Και Αλαμύριου στην πρώτη θέση 14 βαθμούς για τον Διαμάντη, ο Ντίκου στην δεύτερη με 7, ο Σόικ Γκέμπριβετ 6, 5 και ο Έντρις 4, μόλις από την πρώτη του νίκη εδώ στην Στοχόλμη.
Αλλά πάμε σε 200 ετών γυναικών, ένα από τα δρομικά, ένα από τα σπριντ, με μεγάλα ονόματα όπως οι Άτιες, η Μπάου, κυρίως η Φίλιξ, η Τάρμο και η Κάλβερ. Μεγάλα ονόματα του παγκόσμιου στήθους σε 200, θα πάμε να πούμε. Να ξεκινήσουμε από την Κάλβερ. Ahora están en el centro de la ciudad de Córdoba.